Абсолютно никаква промяна. Даже се е влошило положението. Защото тия, които са властващи, те са синове и внучета на бившите хора. Те не могат да отидат срещу бащите си или дядовците си. Те ще ги защитават. И зато и сме на това държим. Днешните служби, всички без изключение, се оглавяват от офицери на държавна сигурност. Но това беше една част от държавна сигурност. Друга част от държавна сигурност беше насочена към бизнеса и към финансите. Трета част беше насочена в политиката и четвърта част беше насочена към създаването на така наречените силови групировки, охранителни, застрахователни дружби, частни полицейски институции. В България бяха откраднати милиарди долари външен дълг, милиарди долари на българските държавни фирми. Стопанската власт, парите отидаха от тях, с тия приватизации, които направиха, след като парите са от тях, те изкупиха фабрики на поза един долар. Така че, ето, това е промяната. Тоест, създаде се мафия, каквато човешката история не познава, която разполага сигурно с стотици повече милиарди, отколкото западните, с стотици повече възможности и с много тясна преплетеност между власт, престъпност и пари. За мен няма съмнение, че държавна сигурност е полунелегална, полулегална организация. Тя се занимава с форми и методи на работа, които има и в, както сме чели, и в мафиотските организации. Спор няма това. Спор няма. И затова някои нарушили законите, неписаните закони, правилата, той, ако не е физически ликвидиран, поне е сложен ниско долу партер и за него няма живот. Никога не е имало законност и справедливост в нашата правна система, тъй като не е имало право. И онова, което у нас се нарича право, включително и днес от идването на съветските войски през 1944 година до ден днешен, те са вече трансформирани. Червената армия, която завладя България, днес я владее като червена мафия. Тя не е отстъпвала. Днес, до ден днешен, не съществува онова, което вие на Запад разбирате под право. От тогава до ден днешен аз съм завел, може би, стотина, най-малко 100 искания за извършване на разследвания от българската прокуратура за конкретни престъпления. В тези искания съм посочил извършването на най-малко 100 престъпления. Бих казал, че 90% от тези неща са ангажирани с имащи много голяма важност за законността престъпления. Изключително брутални престъпления. Наистина, напоследък се приемат и закони, които при едно нормално прилагане биха имали ефект, но проблемът тук пък идва от това, че няма и не е възможно да съществува нито един човек, който да работи в следствието, да работи в прокуратурата, да работи в съда, в които да са степени на магистратурата, който да не е ангажиран и да не е зависим или от старите служби на държавна сигурност, или от нейната днешна трансформация, мафиотските организации. Осъдихме единствено, аз ще ви кажа, генерал Владос Дудров, който беше на разнамата на Правоглавно, и другия, дето унищожиха досието на Георги Марков, планировката да го убият. Само те са. Отчетността е на почтата. Това е Битер банк. Както в банката стотинка не може да изчезне, така в системата на държавна сигурност не може да изчезне документ. В техния страх. Те иначе са кокорбаши, но иначе са много страхливи. Значи в страха си, какво са направили? Хем са запазили,
информацията на хартиен носител, хен са запазили на микрофилми. И сега всичко е подредено, нагласено, точно на определено място стои в дирекция информация и архив. Изключително богата информация. Отварянето на архивите дава някаква представа за дейността и за участниците в тази дейност. То някои хора искат да решават своите властови и политически амбиции през архивите. Това е обречена работа. Защото архивите няма да дадат картината на онова, заради което се мъчат да ги отворят и да ги използват. Момент, много е важно това, което говоря. Трансформацията на властта, превръщането на политическата власт в икономическа власт и участниците в този процес, добавям развитието на тези уродливи явления, но те вече са страшно добре развити, корупция, организирана престъпност. Архивите няма да дадат достатъчно картина и достатъчно основа за анализ и оценка на тия неща. Така че господин Цветко Цветков познава много хора, за които сега не съществуват документи официално в архива и които са особено ценни, дълбоко законспирани. Хубаво е господин Цветко Цветков да ви обясни, като са дълбоко законспирани, за кой работят. И случайно ли е това, че господин Цветко Цветков в момента е член на Висшия партиен съвет на БСП и един от силните хора в тяхната партия? Аз имам един афоризъм. Не съм издал още книгата. Умният събира информация за всичко, мъдрият за всеки. Не е лесно, информацията тежи, защото няма начин да се разтоварваш от нея. Но защо се страхуват бившите мои съпартийци, комунистите, че така от масовото прочитане на информацията, която се съдържа в документите на бившата държавна сигурност, и то преди всичко в така наречения служебен архив? Защото в тези документи има много лошо, има много мръсотия, извършена срещу собствения си народ. Много мъка има там, много кръв има. Това ги притеснява и те разчитат на колкото по-далече във времето, толкова, нека си така, нещата ще отшумат и няма да бъдат сложени на там, където се така заслужават да бъдат. Изобщо не се дава думата на тия, които биха могли да защитат обратната теза, да се аргументират колко важно е отварянето на тия архиви и важно не само за миналото и за историята, важно за настоящето. Който се интересува от миналото, продължава напразно да търси яснота. На тази единствена паметна плоча в центъра на София, в камъка са издялани няколко от имената на убитите. Останалите са погълнати от анонимността. Когато имената на извършителите звучат по-почтенно от имената на жертвите, има нещо много гнило в обществото. Касае се за едно непрекъснато продължаващо в течение на 64 години престъпление, което приема различни форми. Но във всички случаи е насочено срещу широки слоеве от народа. Не, в държавата няма мафия. Защото ако вътре в държавата имаше мафия, ние щяхме да имаме шанс. Ще изгоним мафията, държавата ще стане чиста. А ние нямаме шанс, затова защото мафията не е вътре в държавата, а обратно. Държавата е вътре в мафията.